Момчета, объркахте парчето. Цял ден аз гледах Титаник и се настройвам романтично. Сега някой иска ли да ми асистира, защото аз всъщност това не беше моето парче на друг колега, но нямах какво да направя. Някой дали иска да ми асистира? Заставам в поза Титаник. Може. Иво. Добре. Защото той отговаряше за музиката и без това. Да, застани сега в поза Титаник зад мен. Every night I dream you, I feel you, I see you и не ме опитвай отзад. Това беше. Оскар. Получаваш Оскар за ролята си в Титаник. Браво за Иво! Така или иначе, аз ви казах, че се настроих на романтична вълна. Те ще ви говорят за секс, как ни върви с жените, но аз няма да ви говоря за това, ще ви говоря за романтика тази вечер. Просто съм настроена, още докато идвах, един пролетен полъх. Това са едни цъфтящи дървета навсякъде. Жизнени сокове от земята отиват нагоре по дърветата. Едни котки се гонят любовно по задните дворове. И изобщо всичко е една огромна романтика. И аз, разхождайки се по Славейков, малко да се отдъхна от тези танци песни, разхождайки се аз по Славейков, започвам да си търся романтична литература, защото ми се чете нещо романтично. И започват те да ми предлагат 69 нюанса пембено, накамати сутрата и изобщо някакви такива четива, които изобщо не ми се видяха романтични. И на мен ми се чете поезия, бе хора, поезия ми се чете. Прибрах се вкъщи, разрових си старите учебници и намерих си едни стихотворения там от 5, 6, 7 клас. Започвам да си ги чета, зачитам, например, бяла спретната каштурка. Викам тук битовизми. Спретната каштурка трябва да чисте. Не, това не е поетично. След това преминавам няколко страници нататък и чета две хубави очи. Как някой поет не се сети да напише, например, две хубави гърди? Мъжете въобще не са откровени, когато пишат поезия, да ви кажа. Сериозно така е. Защото мъжът, той ти гледа директно в гърдите и ти казва: имаш страхотни очи. Ето там виждам една дама с страхотни очи, между другото, със средата. Както сега, един мъж не се намери, който да ме гледа и така в очите и да каже: имаш страхотни гърди и още по-страхотен задник. Такъв случай съм нямала до сега. Обаче като говоря за романтика и за всичко това романтично, което ме е напъплило, се сетих за миналата година и преживяванията си в Каварна. Всъщност, преди това да ви кажа защо се сетих аз изобщо за Каварна. Защото стигнах до стиха на Вапцаров "Романтиката е в моторите". Това е положението. Викам, това е, значи открих къде е романтиката и се сетих миналата година за Каварна. Не знам дали някои от вас ходят и изобщо на тези концерти в Каварна. Каварна Рокс, страшна работа. И реших, че ще търся там романтиката. В моторите. Отивам аз някак си до Каварна с прикачвания, транспорти, приятели, по някакъв начин стигам до Каварна. Разбира се, веднага се спретвам според обстановката с една тясна кожена рокличка до тука, с едни синджири по врата, нашийници, всичко си беше 6. И почвам да оглеждам за романтика, съответно за мотори. Вие много добре знаете, които сте ходили, какво представлява Каварна Рок Феста. Значи, навсякъде се носи миризма на кебабчета. Това е първата романтична черта на Каварна. Още преди да си стигнал в Каварна, миризмата те блъсва. След което стигаш в Каварна и виждаш още на входа едни палаткаджи, полупияни метали вече са легнали пред палатките, след което тук-там се чува някаква музика, слава богу, не е чалга, в Каварна няма чалга. Както и да е, аз така нагласена започвам да оглеждам моторите и търся романтиката. Първият мотор, който ми грабна очите, беше един спортен, страхотен модел. Аз сега оглеждам го отзад, отглеждам го отпред. В този момент собственика на мотора прави същото. Оглеждаме отзад, отглеждаме отпред.
Аз усетих, че това е собственика и започвам романтичен разговор с него. Колко кубика е? Той в този момент захапал тук един фас, ръчно свит такъв фас. Да ти изглежда по-малко от 1000. Ами, аз всъщност си мислих, че 900. Ела в палатката и ще ти покажа документацията. Штрак, загаси фаса. Аз се наврях в палатката, той след мене в палатката. Ако не знаете спортните мотори, те са леки, мощни, ускоряват много бързо. Никакви документи не ми показа. Хръц ципа. И се оказа действително, че тези мотори са такива. Леки, мощни и ускори много бързо ускори. И както ускори, и аз вече много доволна и по едни прашки, даже нямах време да ги събувам, ускорява, ако сте чували звука на тези мотори. Обаче те ти създават, могат да те вкарат и в много кофти ситуация тези мотори. И кофти ситуацията дойде точно след 15 минути. Значи, нещо отвори палатката. Това нещо беше жена, около 100 кила, с една татуировка, тук на череп, на едната ръка, на другата ръка пише "Беги, че бием". Това нещо носеше 2-литрова бутилка бира, почти изпита вече. И само седи, гледа и така. Обаче много ядосано. Нещото се казваше Мара Шамара. И беше загубила точно преди 5 минути беше загубила на канадска борба срещу канадци. И беше бясна. И гледа той ускорение върху мене. Хвана го с направите и го махна от мене и ми вика: "Ало, ти виждаш ли какво пише тук?" И като ме подкара с шамарите, аз тогава разбрах защо и викат Мара Шамара. Подкараме с големите шамари, шат, извън палатката, аз по прашки, сега се чудя какво да правя. Трябва да се завърва в най-близкото място, съседната палатка. Реших, че тя е празна. До нея имаше спрян един шосеен мотор, стандартен. Шосейните стандартни мотори, това са едни много функционални мотори. Можеш да ги караш на по-дълги разстояния и освен това са не толкова, не ускоряват чак толкова бързо като спортните, но с спортните ви обясних каква беше ситуацията, вече се отказах от спортните, викам, ще ходя с по-така кротък мотор. Отварям аз палатката, мислех, че няма никой вътре, просто да се свра някъде, да намеря някаква хавлия, с която да се завия и да продължа нататък. Обаче вътре в палатката аз разбрах защо шосейните мотори ги наричат също така голи байкове. Вътре имаше един гол байк, който застанал с един лаптоп, така, както е гол, и си прави някакви движения. На мен не беше много странно, защото аз такива движения ми са непознати, понеже на себе си няма как да ги правя, но викам, той може би медитира, нещо там прави човека. И само ми направи така, като ме видя. И аз казах ми: "Добре, сега, по-спокойно, застанах, аз викам, освен това, може би този човек е романтичен, той не ми говори някакви неща да ме омайва, той така душевно богат е, гледа и филми на всичко това. Заставам аз, толкова беше спокоен този байк, че след 3 минути и чух звука на шосейния мотор. Заспа. Какво да правя? Ще продължа нататък да търся романтика. Аз ви обясних колко съм романтична. И слизам аз от палатката, той се прострял хавлията и аз вземам хавлията, увивам му се в хавлията и продължавам. През 3 палатки някъде виждам една от моите мечти. Ендуро. Това е абсолютно друга бира мотор. Това е, значи, само за познавачи. Той обича, ендурото обича неравни терени, офроуд, бабуни, въобще да прескача някакъв екшън да има в цялата работа. И аз сядаме и така, както бях с хавлията,
и да осъществя контакт с ендурото. Сядам с хавлията и... Обаче ендурото не вдява. Той с едни такива очила, като леки джанти на пернишка голфара беше. И аз даже не мога да го видя на къде гледа. Той продължава. Продължавам аз. Смигам. Няма, братче. И в един момент по извивката на главата му аз виждам, че той всъщност фиксира две дългокраки, бабунести, рускоси, миндила, които отиват на плаж. И в момента, в който те така цък минават пред него, той им сочи към ендурото. И те ми отказаха се от плажа, нали? И отиват да му оглеждат уж мотора, после тримата в палатката. И аз казах, явно тук няма да ми провърви с двойки, ще пробвам пък с тройки. Все пак съм на море, човек може да си позволи някои неща. И до палатките има тези, дето са дървените маси, и ще пробвам там тройка на дървена маса. Отивам, поръчвам си тройка кебабчета съответно и сядам до една маса, до която имаше спрян един Харлей. Обаче такава машина беше този Харлей. Просто невероятно. Седнала съм, даже не си ям кебабчетата. В такова състояние бях. Гледам го, влюбено гледам този Харлей. Е така, той е един черен, с едни кошове. И почват едни мисли да ме обземат. Как това нещо, тия конски сили ще са между краката след малко. И се появява един с едно такова кожено яке рокерско и на гърба му пишеше Синове на сатаната. Явно беше от някакъв такъв байкърски клуб Синове на сатаната и той с тройка кебабчета сяда срещу мене и реших, че имаме общи духовни интереси вече, като видях, че и той също се е поръчал и че ще можем да проведем някакъв разговор. И му викам, много красив този мотор, бе. И той, И му гледам аз. Ей така, нали знаете двигателя на Харлея? Ей така, 45 градусов ъгъл. И започвам да си мисля, гледам го това насреща, дали на него е 45. И си мисля, дано да е в тази позиция 45, а не в тази. Окей, продължаваме ние да си говорим. И аз разбрах, че всъщност той е строителен предприемач. И викам, този освен всичко друга и пачка, освен че има Харли, значи тук оцелих десятката. Строителен предприемач с Харли, това е за мен живота, след малко ще се поджиткаме на Харлия, ще отидем вечерта на концерт, той ще ме черпи, супер! И след около половин час изядохме ние кебабчетата, аз вече нямах никакви скруполи, така на бързичко. И с него заобиколихме Харлия и тръгнахме към гробищата. Викам, той е някакъв готик. Ама щом на гърба му пише Синове на сатаната, нищо чудно пък да има някакви по-особени интереси, нещо из гробища да правим, което ми се видя екзотично и ще ми е за първи път и реших пък да пробвам сега. Обаче цепим ние директно през гробищата и нищо не става. И точно като излязохме от гробищата, от другата страна спрял един скутер. И аз има качва на скутера. И аз към, човек, ти какъв строителен предприемач си, бе? На тая табуретка тук, на това нещо да ме качваш, аз бил средства да си зареди мотора. Викам, вече бала съм у майката на всичко, ще му зареди и мотора и въобще тук ми дойде от романтиката в моторите. Викам, поне вечерта да свърши някак. Той ми обясни, че е на квартира, което някак си пък мен лично много ме зарадва, защото няма да спя в палатка, поне ще мога да се изпикая в туалетна и да си взема един душ за вечерта. Водиме той в покрайнините, някъде, и ме вкарва в една маза. Там била квартирата. Аз се оглеждам за плъхове и други неща. Плъх нямаше. Влязохме ни в една стая, гледам едно легло, малко като походно такова, с такъв размер, и по средата лежи мъж. И аз към, пич, какъв е той в леглото, ти педерас ли се оказа на всичко това? И той каза, виж какво муцка, ще ползвам моята терминология, понеже аз нямам капацитет да изпълня поръчката, ползвам подизпълнители.
Скутерите добре, че имат спирачка. Ударих спирачката, тръгнах си на автостоп през нощта и се прибрах в София. За автостопа друг път ще ви разправим какво ми се случва, но така или иначе, може би още следващия път ще ви разкажа, пък с автостопа си приключенията, но така или иначе аз се прибрах в София. И като се прибрах в София, вече съм без пари, защото на оня му заредих скутера и не ми се говори вече за него, но както и да е, прибирам се аз в София и ми звъни GSM-а. Обажда ми се един мой приятел, който се занимава с доставка там на интернет услуги, разни такива неща и ми се хили по телефона, ама вече ще се скъса от. Викам, какво ли човек, спри се за малко, стига се хили, какво толкова? И той, много искам да ти видя, давай да те водя някъде. А пък това, интернетаджия, да се отлепи от компютъра си и да излезе в човешка среда, офлайн, това е като да намериш един работещ политик в целия парламент. Шанс е изключително малък и мен не можах да откажа аз на този шанс, защото това е веднъж в живота ти се случва да излезеш с интернетаджия някъде, да не си чатите там, по скайп и по други. Викам, добре, значи нещо се е случило от световна величина, за да ме изкара да излезе той от компютъра и от къщи. И отиваме ни на едно заведение, на едно кафенце. И той ми вади една разпечатка и казва, гледай какво писмо получихме днеска в нашата поща, благодарствено. И аз даже ще ви го прочета дума по дума, защото аз ви го пазя, вижте, то е омачкано. Той ми го даде тогава, омачкано е. На някои места аз даже имам и сълзи, защото съм плакала, съм прочела това писмо. Размазано е малко, тук да ме не се чете, но това е един имейл от потребител до отдел въпроси и помощ на съответната поща. И какво казва потребител? Значи това е една такава лична драма, вие ще чуете. Здравейте! Години наред се опитвам да се оттърва от жена си. Неуспешно. Опитвал съм какво ли не. От пускане на хлебарки в апартамента до намиране на любовницата, но жена ми се оказа непоклатима като Великата китайска стена и решителна като чеченски терорист. Уби хлебарките, уби любовницата. Мислех, че ще отиде в затвора и няма да я виждам поне няколко години, но не! Оказа се любовница на шефа на полицията и изкараха случая неизбежна самоотбрана. Какво ще се отбраняваш, браче? Но опитах с бягство една нощ. Като се затичат по стълбите, паднах, щупих крак, лекарите ме върнаха вкъщи и бях подложен на грижите на жена си. О, какви грижи бяха! Денонощни! Надявах се да вляза в лудница в този момент. Но не! Шефът на лудницата се оказа любовник на жена ми. Тя направи така, че да ме изкарат нормален. А аз не бях. Лазех на 4 крака из кабинета на психиатъра. Лаех, откодяках, обяснявах, че съм прилеп. Лекарът ме погледна с разбиране и каза. Той гледаше много странно, този лекар, е така някак си. Човешката душа и съкровищница от емоции. И така се увеличава и събира очите. Вие, господине, сте един емоционално богат индивид. И ме изписаха. Отново ме върнаха при нея. Почнах да ровя в интернет. Обмислях самоубийство, търсих начини и тогава облажен момент открих вашата поща. И тогава вие ме заринахте с спам. Най-прекрасният миг в моя живот. Първо, благодарение на спама, който ми изпращахте ежедневно, успях да спечеля бързи пари. И благодарение пак на спама, който ми изпращахте ежедневно, ги вложих в увеличаване размера на бюста си и на пениса си. Стори ми се забавна идея. Имах известен проблем да открия подходящ номер сутиен за огромния си свръхчувствителен бюст. Но какво от това? Жена ми като специалист в шопинга само за 2 дни успя да открие сутиена. Червен, с златисти перли, за стриптизьорка, но какво от това, пак питам аз. Увеличаването на размера на пениса се оказа изключително добра инвестиция, тъй като жена ми вече се страхуваше да го погледне. Невероятно!
Поне нощем ме оставяше вече на мира. Появи се обаче малък проблем. Докато се къпех и съпонисвах свръхчувствителния си бюст, получавах зверска ерекция, от която припадах веднага. Така преустанових къпането. След месец жена ми купи препарат против лоши миризми, който обикновено се използва за канали и други отходни тръби. Това маскираше вонята ми в следващата седмица, но на втория месец дори кварталните клошари ме заобикаляха. И дойде спасението. Тя ме напусна. Защото даже и в съседната на моята стая и се виело свят от зловонието. Не можете да си представите колко щастлив бях в този миг. Въпросът, с който се обръщам към вас е: дали не може да ми изпратите реклама? Мъничък спам, препарат против ерекция, за да мога да се изкъпя, тъй като съседите в целия квартал са ми забранили да напускам жилището си. Бил съм като бов, бойно отровно вещество, казват те, а домашните им любимци масово бягали по съседни квартали. Поради това ми се налага да водя социален живот изключително през интернет, а вече ми люти на очите и не виждам монитора. Изключително много ви благодаря, спасители мои, искрено ваш. Аз взех това писмо, пазя си го и до днес, намерих въпросния човек по имейл адреса му. Започнах да му пиша. Той се оказа романтик. Намерих любовта точно където не очаквах и романтиката. И един ден аз му предложих да се видим. Той обаче ми отказа поради причините, които, нали, с миризмата. Аз му казах да не се притеснява, ще се облека подходящо. И се намерих противогаз и от тези костюми, които знаете, от тези фантастичните филми, където разни влизат да обезвредяват такива извънземни, заразни неща, нали знаете, и шушлекови такива, и с противогаза и това нещо отивам аз на първа среща с въпросния индивид. Вярно, много не можех да говоря, оставих го той да говори и тогава наистина се влюбих в него. Освен това аз разбрах, че ние с него перфектно се допълваме. Той имаше огромни цици и огромен пенис, а аз нямам нито цици, нито пенис. Благодаря ви.